В момента се намираме на улица Менче Кърничева. Тук що взехме едно кафе и съответно бележка от кафето, официален бон, който удостовери, че сме 12.06.2015 година. Видеото се заснема с цел доказателство за това, че за пореден път на улица Менче Кърничева, в частта между РУП 1 и трето основно училище, има паркирани автомобили изцяло върху тротуарното пространство. Ще бъдат заснети всички номера на автомобилите, след което съответно ще подадем писмен сигнал до съответното полицейско управление. Тъй като се оказва, че на телефон 112 на практика няма никакъв отговор от полицията, нито от паркинги и гаражи. Виждате, всички автомобили са върху тротуарното пространство изцяло. Казвам за пореден път, защото това не е за първи път. Град Благоевград, улица Менче Кърничева. Днес полицаите, или по-точно с полицейските служители, трябва да стачкуват или да протестират против така наречената пенсионна реформа. Така наречената пенсионна реформа, която им се струва странна, а в същото време те самите правят така, че по най-безочлив начин да нарушават, странно, колкото елементарно да звучи някакъв закон, но все пак нарушават. И е странно, че те се наричат полицейски служители, тъй като голяма част от тези автомобили на улица Менче Кърничева са на служители от полицията. Както казахме, днеска е 12.06.2015 година. Удостоверяваме го с фискален бон, който е закупен от близко магазинче тук до също на улица Менче Кърничева. И това е. Както виждате, има видеонаблюдение РУП 1 и съответно би трябвало и те знаят какво се случва. Нали? Хвърля, ето тук, що в момента ме заляха с вода от РУП 1, ето пръските тук от водата. Това е за втори път се случва. За втори път се случва. Ето господина там. Що се криете, господине? Покажете се. Хвърляте вода, се криете след това. Това ли ви е полицейското? Ето пръските от водата се виждат тук на стъклото. Господин тук що се показа отгоре на фактически първи, втори, трети етаж и се скри, докато го снимам. Ето в момента отново хвърлят вода. Господата полицаи от РУП 1. Срамно е всъщност, защо ли ги наричам полицаи. Би трябвало с друго име да ги нарека, но все пак трябва да има уважение към полицията, която всъщност няма никакво уважение към поне от РУП 1 или част от хората от РУП 1 към гражданите на Република България. Еми това е, тъй като след малко ще спре камерата, си тръгваме. Ето виждате, това е всеки ден, ежедневие. Ежедневие. На 112 казват, предали сме, от полицията няма никакъв отклик. На телефон, на паркинги и гаражи, абсолютно по същия начин, те дори не идват, камо ли да сложат скоба или каквото и да било. И така, отново казвам, 12.06.2015 година. Това е, в момента се прибирам камерата, изключвам видеозаснемането и така.